Здравейте, приятели! Отново сме с Бони. Продължаваме нашия разговор. Преди малко с него обсъждахме ситуацията в времето, когато той започна като сватбен фотограф. Също аз, когато снимах сватби през 97, 8 и 9 година. И той спомена за някои от моделите, които е използвал. Аз пък си спомням, че използвах един прекрасен канон AE-1, но няма да говоря за себе си. Нека той да сподели за това, което каза в предишната ни част, като любезните домакини от фотокафе предоставиха, разбира се, съответните камери. Направо съм супер изненадан. Точно двата модела, за които говорих, изведнъж се оказаха в ръцете ми в перфектно състояние. Носталгията ме разтресе чак. Абсолютно, и аз направо съжалявам, че даже няма обектив да направя... Нищо, можеш да пробиеш дупка и ще стане пинхол. Пинхол ще го ставя на моя колега Иво, който му е слабост и няма да се меся в неговите дейности. Кажи, Боне, сега, хваната сантимент, но преди да преминем след това да си говорим за общото преди и след онези времена, разкажи малко за техниката, как работиш. Аз гледам синхронната скорост, тук е една 60, не като сега една 200, 250, пък high speed, не знам си какво. Ами как, имах и аз такива светкавици мец, изнесени отстрани. По същия начин, с чанта с батерии. И да ти разкажем един случай, снимах, спомням си в Света неделя църковен ритуал и за да осветя купола, сложил съм една светкавица на тялото, чупил съм главата отгоре, сложил съм един картон за просветка и с едно фото целе съм изнесъл една втора светкавица и съм помолил един гост да я държи, за да светни купол още по-хубаво. И след като свърши церемонията, дойде гостът и вика, вземи си светкавицата, не искам повече да се излагам пред хората. Преди малко един вика, гледай го толкова колко е ненормален, снима само с светкавица. Така, ами, това е положението. Снимахме, включително и навънка. Аз рядко използвам навънка светкавица, но тогава използвахме доста. За портрети си спомням... Директната светкавица беше задължителна. Да, отстрани изнасяхме. Използвах светлосилни 135 на 2,8 ми беше любим на този на практика Pentacon. Беше ми любим обектив за портрети, външни портрети и много обичах да правя и Десо, да снимахме с него, Десо Червенков, много обичахме да снимаме хората навънка, раздвижено и да правим хубав дефокус в задния план. Искам да кажа нещо интересно. Тогава беше времето на мини-лабовете. Бълваха се стотици и хиляди снимки, 10 на 15 или 9 на 13. 9 на 13, това е уникален формат, не знам как е вървял тогава. Няколко години това... Всички хора бяха заляти с такива снимки. Изведнъж аз взех да усещам, че се получава пресищане. Хората свикнаха на цветна фотография, нещо, което преди не беше толкова популярно, и се размахваха такива картички 10 на 15 или 9 на 13. И в един момент реших да изваря стария увеличител и да пробвам да предлагам черно-бяла фотография и ръчни копия в голям формат, което се оказа невероятен успех. Невероятен успех, хората и по училищата, децата изключително много се радваха на тия черно-бели фотографии, както и в момента, нали, черно-бялото не може да се каже, че е нещо архаично, той не е, той си е различен вид. Но сега като че ли повече станаха ценителите на черно-бялата фотография по това време, тъй като беше навлязнала вече цветната фотография много активно, хората не искаха да се връщат към онези ретро моменти. Явно ти си попадал на хора, които са били ценители на черно-бялата фотография. Когато се преситиш от едно нещо и върнеш нещо старо, ретрото се връща, когато има пресищане от еднаквостта. Когато всичко почне да става много еднакво, хората започват да ги тресе носталгията и се връщат към... На малко по-късен етап в нашия разговор ще говорим за нашата реалност, където сега пресищането в съвсем други размери, тъй като когато говорим за снимането на лента, изобщо обемите за снимане са доста по-различни от тези, които се случват сега. Сега на година се снимат десетки хиляди по хиляди снимки, докато тогава беше няколко стоти ленти. Доста по-различно време. Да. Между другото, като казах за ленти, си видях тук бутона за пренавиване на лентата. Случва ли се да не успее да закачи филма в касетата и да снимаш на празно? Не, че искам да те излагам някакъв път, но надявам се, значи, да няма такива ситуации. Не ми се е случвало за отговорност има. Сега нещо, ако не мога да се сетя. Винаги съм гледал да натегна. Това да... беше едно от нещата, да натегнем. Майка ми така и мене ме учеше. Вика, като натегнеш, ще си направиш първия кадър, гледай това дали се върти, като привърташ, за да си сигурен, нали, че няма да имаш издънки. Как се справиш с ситуацията, когато не виждаш на момента кадъра, както беше сега, както сега на дисплея? Снимаш и поглеждаш, снимаш и поглеждаш, чакаш седмици наред. И как се учиш от грешките си или от някой друг ти даваше насоки
Изобщо репортажната работа по това време е доста по-различна от сегашната. Определено е по-различна. Както ти казах, винаги трепериш дали всичко е окей, защото аз бях свикнал перфектно да си настройвам фотоапаратите и бях винаги съм бил сигурен в правилната експозиция. Много рядко съм грешал в експозицията, дори и на око като меря. Страх ме беше от технически фал. Както се е случвало на колеги, на мен не, но се е случвало да блокира процесора за проявяване на филми и 5 филма да изгорят вътре, нали? Което е трагично. Това да, не може да бъде върнат. В момента картата може да я дадеш в който искаш сервис и ще ти възстановят снимките. Почти с 99% сигурност ще ги възстановят. Но от един прегорен филм няма как да се върне нищо вече. И това е проблема. И аз поради тая причина винаги носех два апарата и някои основни моменти ги снимах и с единия, и с другия. Примерно ми се е случвало да снимам, да дублирам някои такива сесия, силно казвам, все пак се снимаше нещо като сесия, да снимам някои важни неща с младоженците, с родителите, някои снимки, да ги дублирам с двата апарата за моя сметка. Mm-hmm. Мога да похарча един филм повече, но винаги съм държал на сигурността. Така че не съм имал някакъв сериозен фал със снимане на филм. Който да... Имал съм, но не такъв, който да ми провали цялото. Така, разбирам. Искам да ти попитам нещо, което много от хората, които по цял ден цъкаме на телефони, на интернет сайтове, но сме така от това поколение, което сме снимали на лента. За по-младите хора да кажем, че всъщност по това време нямаше интернет, нямаше уебсайтове, респективно собствени, където да покажем своето портфолио. Как се рекламираш? Как клиентите стигаха до тебе? Всичко беше общо взето от уста на уста и най-доволният клиент и най-добрата визитна картичка. Активен маркетинг, обикаляш. Специално с училищата беше едно лудо обикаляне. Аз от тогава вече не снимам абитуриенти, защото съм се наснимал за цял живот на абитуриенти. Обиколил съм по линей с София и вече не снимам. Някой много специален случай на близък. Но обикаляш, също така работихме с фотоателиета, където копирахме снимки и те ни препоръчваха. Помня, тогава съм снимал някои известни моделки, които станаха известни по-късно. В момента са дами, които държат агенции. Няма да говоря за това. Деси Червенков също снимаше една от най-известните ни манекенки, която вече... Спомням се. И даже имаше такъв случай, че на таблото на... Фотото, знаеш, имаше табло отпред на булеварда. Беше с нейни снимки. Някакъв италианец ги беше видял и я беше ангажирал и, доколкото знам, така тръгна нейния път. Да. Не искам да казвам име, защото тя може да има друга версия. Това е моята версия. После той я снима под моста на влаковите релси, под моста Чавдар. Първите снимки излезнаха в разни вестници, ученически снимки под моста. По това време да се публикуваха снимки във вестници, даже се плашеш. Ти имаш ли публикации по това време или тези нямаш голям интерес към... Имах даже редовно във вестник новинарта, ако беше взел да излиза. Люлин Стаменов беше отговорен и още един човек, който почина, не мога да се сетя неговото име, имаше една рубрика «Момичето на Водолей». Сега ще разкажа един куриоз тази рубрика. На последната страница на вестника, не знам защо «Момичето на Водолей», се публикуваха снимки на симпатични момичета. И ние, разбира се, беше чест за нас да ги публикуваме. И аз спускам на една снимка на ученичка, която е 16 годишна, но е снимана леко разкрепостено. В смисъл леко разкрепостено, искам да кажа, обърната леко настрани с леко отворена блуза. Но не както сега, нали? Не. Без ризи, такива неща. Да... Просто беше загатно. Да уточним, защото хората, които младите хора, които сега гледат списания и вестници, ако случайно им се случи повече снимки в интернет, имат други представи за леко така. Да, и той по това време бяха тръгнали тия. Но вестник новинар си беше сериозен вестник. Цето Томчев, ако слуша, той беше в нощен труд, сбърках. Така, и така, както се казва, един дискретен поглед пазвата беше това, но много дискретен. Всичко точно, тя супер много се хареса, но от новинар решили, винаги имаше малка статия, която нямаше нищо общо с снимката на последна корица, но беше до нея. Бяха пуснали статия, стрипти за нея от вчера. До тази снимка. Не ме питай какъв скандал отнесах от родители, познати и така нататък. И това не е да го изтриеш. Вестника е в
разпространение. Да. И аз обяснявах, че няма нищо общо с тази статия, че нямам никакъв пръз в тази работа, че това е. Ти насочи, между другото, разговор в много интересна посока. Много ми се иска в следващата част на нашето интервю да ми кажеш колко струва всъщност един хонорар и колко са ти плащали вестниците, но затова след малко.